Днешното събитие има за цел да информира и да представи една технология NoTeal, която е един от така най-логичните начини и методи на земеделие. NoTeal е технология, щадяща почвата, допринасяща за равновесието на флората и фауната в нея, повишавайки нейните качества и то с намалени разходи, намалени разходи за гориво, намалени разходи за работна ръка, които са два много основни фактора към днешна дата. Целта на събитието днес беше да запознаеме земеделци, които нямат опит или имат минимален опит, имат неуспехи в имплементирането на тази технология, да ги запознаеме и да покажем едни добри практики, представени от специалист Едгар Трамирес от Аржентина, който е с дългогодишен опит в сферата на NoTeal. Както може би вашите зрители знаят, че над 70% от площите в Аржентина се обработват по NoTeal. Така че това е една страна с много богат опит в сферата. Агрометал е техниката, която представихме днес на полето със своя флагман, моделът ADX. Това е сеялка, която е мултифункционална, т.е. тя може да се приспособява както за есенници, така и за пролетници. Да се, разбира се, по малко по-различна технология, с по-малко междуредие, т.е. 19 см стандартно за есенните култури и 38 см междуредие за пролетните култури. Агрометал е компания с 70 годишна история в производството на сеялки. Семейна компания и до ден днешен, която постоянно инвестира и прави проучвания в сферата на NoTeal сеялките. Има безброй иновации в сферата. Това е един от инвентарите, които са задължителни, особено за есенниците. По този начин трябва да се... Сеялките са значително по-тежки, по-здрави съответно, за да могат да проникват при по-твърди почви, както е така за директна сеитба. Те имат опит от доста години. Гледам много издържана е сеялката като конструкция, като изцяло така. Деца казва, няма нищо общо с европейските. Значително по-тежки железа, по-здрави. Това е положително. Негово превъзходителство, посланник Атанасов, присъства днес на нашето събитие. Той оказва огромна подкрепа в нашите начинания. Quiero agradecerles especialmente al señor Иван Иванов. Бих искал специално да благодаря на господин Иван Иванов. Al señor Lazar Lazarov. Господин Лазар Лазаров. A la empresa Agrotech en general. И на Агротек за организацията на събитието. Всяка една така нова технология, особено тази като NoTeal, тя обединява хората, които имплементират. Постоянно се търсят съвети от един от друг. Това е най-от нашите цели. Представяйки тази технология на нашите гости днес, ние представяме и подаваме ръка и да покажем от нашия опит, защото ние вече около 10 000 декара от нашите земи ги обработваме по технологията NoTeal. И приветстваме всеки от тях дойде да види резултатите и разбира се, че ние сме готови да подкрепиме и да помогнем и да покажеме добри практики от това, което ние сме научили. Да, пътят със сигурност е бил дълъг за Аржентина. Западна Европа преминава все по-бързо и по-скоростно към тази технология. Тя е притиснати от много и от нормите, които се налагат, от зелени сделки и така нататък. Неизбежно е и фактът, това, че ще дойде тук при нас.
все повече от българските земеделци се ориентират към тази технология, защото едни високи разходи, дори да имаш и по-високи добиви, те се обезмислят по един или друг начин. Трябва да се промениш мисленето. Просто така самия поглед на почвата и така изглежда по друг начин. Трябва да се осъзнае кое, как трябва да изглежда. Коренно различно е от конвенционалната земеделие. Имаме много добри резултати. Да, разбира се, преминавайки към технологията, имаме лек спад в добивите, но то е за сметка и на намаляване на разходите, пак повтарям. Така че резултатите са много задоволителни и ние преминаваме все по-бързо и по-бързо. Сега, разбира се, нашата компания гледа близо 90 000 декара. От днеска за утре няма как да минаме на тази технология. Всичко става постепенно и се учиме с всяка една изминала година. Защото излиза се нещо ново и ново. Както виждате, това, което не може да предвидим, са метеорологичните условия, които се променят със всяка година. Виждаме вече нови трендове, съвсем други времеви прозорци, в които може да извършим кампанията. Така че промените са не спират. Гледаме да се приспособяваме и сме много доволни от резултатите към момента и ще увеличаваме със сигурност своите декари, които обработваме по ноутил технологията, като в близките 4-5 години трябва вече да сме преминали изцяло на технологията и да работим с пълна сила.